Понякога снимаш нещо без да знаеш защо. Не за публика, просто защото човекът до теб е там. И защото някак усещаш, че искаш да го запазиш. Така започна това пътуване до Емен, като лично преживяване с моята половинка. Но година по-късно се върнах към тези кадри и разбрах, това място не трябваше да остане само в нашия архив. То трябва да се сподели. Тръгнахме към Еменския каньон и Момин скок. Място, което повечето хора свързва с вода, скали и пещери. Само че беше август, а август не прощава. Още в началото каньонът беше сух. Там, където очакваш движение, имаше тишина. Там, където очакваш вода, имаше напукана почва. И точно тогава разходката промени своя смисъл. Вече не беше търсене на водопад, защото не знаеш дали той е там. Беше търсене на смисъл в място, което не ти показва най-красивото си лице. Малко и тихо е селото Емен. Това е място, което можеш лесно да подминеш, ако не знаеш какво крие около себе си. Но районът носи история. Според данните на селото, Емен съществува още от времето на Второто българско царство. А самият каньон, скалите и пещерите около него не са били просто красива гледка. Те са били укритие, граница между човека и природата. И докато днес ние вървим тук с камера в ръка, някога тези места са означавали нещо много по-сериозно – оцеляване. Еменската пещера е част от онези места, които напомнят, че преди нас тук са минавали други хора. Много преди идеята, че ще дойдеш тук за разходка през уикенда. И докато търсихме големите неща, скалите, каньона, водопада, мястото ни показа нещо малко. Един гущер, който се къпе в слънчевите лъчи. Можеш да видиш как си сменя кожата. Знам, нищо грандиозно. Но точно такива моменти често остават най-истински, защото природата не винаги идва като голяма гледка. Понякога идва като малко движение върху старо дърво. Колкото по-навътре вървяхме, толкова повече скалите започваха да взимат пространството. От земята изглеждаха близки и тежки, от въздуха още по-внушителни. Еменският каньон не е най-големият, който можеш да видиш, но има характер. В момента е сух, суров и тих, той не се опитва да изглежда перфектно. Просто стои там, издълбан от вода, време и търпение. После започнаха да се появяват старите мостове. Следи от екопътеката, каквато някога е била. Днес част от тях изглеждат изоставени, неподдържани, на места напълно опасни. Еменската екопътека има чар, но не е маршрут, който трябва да бъде подценен. Тук трябва да гледаш къде стъпваш. И може би точно това прави преживяването по-истинско. Не е лъскава туристическа атракция, а място, в което природата бавно си връща онова, което човекът е оставил. Малко преди Момин скок, сухотата започва да отстъпва. Не напълно, но достатъчно, за да се появят следи от живот. Земни пчели, гъба, малки блата, треви, които са намерили начин да оцелеят там, където водата вече не тече като река. И така стигнахме до мястото, заради което бяхме тръгнали. Момин скок. Само че водопад нямаше. Август беше взел своето. Там, където през друг сезон пада вода, сега имаше скали, влага, тишина и следи от нещо, което временно се отдръпнало. И странното е, че не се почувствахме разочаровани, защото дори без водопада, мястото имаше тежест, а понякога името на едно място носи повече сила от самата гледка. Местната легенда разказва, че някога в село Емен живеела красива мома на име Неда. Тя и други девойки били преследвани от заптиета, изпратени да ги отведат при турски бей от съседното село Мусина. Когато момите разбрали какво ги чака, се втурнали към скалите над дълбокия вир. Пред тях останал избор, който не би трябвало никой човек да прави. Да бъдат отведени на сила или сами да решат съдбата си. Разказва се, че девойките разплели дългите си коси, сплели ги в една обща плитка и се хвърлили заедно в дълбокия вир. От тогава мястото останало в паметта на хората като Момин вир, а водопадът като Момин скок. Дали всичко се е случило точно така, няма как да знаем. Но легендите понякога не съществуват за да доказват. Съществуват за да напомнят. И дори когато водопадът го няма, името остава. Преди обаче да си тръгнем, останахме почти час на едно място. Не заради водопада, не заради голямата гледка, а заради едно малко влечуло – змия, която се беше скрила във водата. Чакахме я да излезе без гаранция, че ще го направи, че кадърът ще си заслужава. Но точно това е част от снимането на природата и нейните обитатели.
И когато змията най-накрая показа своето любопитство, това се почувства като малък подарък. Не от маршрута, а от самото място. Когато снимах тези кадри, не мислех, че ще ги разказвам. Мислех, че ще останат само за нас. Лична почивка, личен спомен. Но някои места не стоят добре заключени в архив. Мен не ни даде водопада, за който бяхме тръгнали, но ни даде нещо друго. История, малък живот между камъните и спомен, който година по-късно пожела да бъде разказан. И точно когато мислехме, че денят вече е приключил, решихме да направим още една отбивка. Недалеч от Емен има едно малко място, което най-често се среща като геокомплекс Зарапово. И след сухия каньон, там най-накрая чухме вода. Зараповският водопад не е огромен, но има нещо много спокойно в него. След Емен, където Момин скок беше останал без вода, тук усещането беше различно. По-меко, зелено, живо. Сякаш природата беше решила да ни даде това, което преди малко ни беше отказала. Вода, шум, движение и малко завършеност на деня. Но най-силният кадър за мен не беше самият водопад. Беше това, едно малко растение, поникнало от паднало дърво насред водата. Нищо голямо, просто живот, който си е намерил място там, където уж всичко е приключило. И в това имаше красота. Преди това бях снимал текстурата на дърветата. Белези, следи, онези малки детайли, които лесно пропускаш, когато бързаш към голямата гледка. Но точно те правят мястото истинско. Не водопадът сам по себе си, но и всичко около него. Дърветата, водата, мостът. В края на разходката стигнахме и до един кръст, а до него чешма. Малък финал, който някак си пасна на целия ден. След толкова път, скали и сухота и търсене на вода, ние я открихме под формата на струя от чешма. От нашата разходка аз научих, че понякога едно пътуване не се подрежда така, както си го представяш. Все пак това е чарът на живота. Изненадата и тръпката от това какво можеш да очакваш. Защо ти да живееш постоянно живот като на филм? Сценарият тук може само да те ограничи.